Добър вечер, Обич. Добър вечер. Ах, каква ти вечер. Нощ е вън. Всичките нормални хора вече карат вече втория си сън. Сигурно и ти спиш. И те галят двете чужди сънени ръце. Не ревнувам. Не тъжа. Не жаля. И аз милвам нечие лице. Нечие, разбира се, не твоето. Кой, чие, това е все едно. Важното е, че в нощта спокойна аз съм пак с тебе. Моя нощ, мое слънце, моя скръбна обич. И на двете си очи крепя на тавана тъмен твоя образ, който не ми дава да заспя. Нека да те милва който иска. Нека да те люби който ще. Ти далечна си ми дваш по-близка. Аз без теб съм в самата теб. Дим цигарен твоят лик рисува. Пулсът в мен го врязва като с нож. Ако ти си будна, те целувам. Ако си заспала, лека нощ.